Здравейте, хора! Ние сме Easy Studio и днес ще играем ютубър Тайкун 3, защото сме истински ютубъри. Нали така? Давай. Много ви благодарим за подкрепата и тези всички 10 лайка на миналото видео. Така, пак казвам за Супол, ще правим Супол. Бата, не се чуваш, брат, гридито те заглушава. Какво? Не се чуваш, гридито те заглушава. Извинявам се, само да кажа. Да бе, казай. Пак да повторя, всеки клип, защото това е много важно за нас, защото изкараме мъни и пак ще ходим в Дубай. Промокод Супол 123 за Супол ще правим и за... и там за какво ти искате. Абе, брат, това манямато по принцип, само брат ти изкарва пари от тази работа. Не е вярно, ама той е част от канала. Да, бе, да. Иначе плаща ли ни? Да. Добре. Ами, и сега ще играем, бе. Какво ще правим? Ютубър Тайкун ще играем. Какво ще правим? Ще играем Ютубър Тайкун! Брат, нали го говориха, брат? Да, чакай. Трябва да гледам малко просто сценария. И имаме предизвикателство. 30 минути ще си развиваме сетъпа в ютубър Тайкун и после ще оценяваме. Да знаете, 30, не 10. Така. Нали, трябваше да кажа 3, защото едно сме се постарали. Да, искрен. Да, хайде да е реди. О, маля. За всички 10 минути, 30 минути. Разбира се. Ама чакай, малко по-късно. Да, специален поздрав за Сърдитко, Петкото, Деско. Деско Слави 11. Защо бе, какво стана с Деско, брат? Не знам. Коя втората? Аз ще купа тази срещу тебе. Да. Така. Ма това е много тъпо, защото аз не се виждам, брат. Трябва да скрини рекордваш. Как? От PlayStation не знам как се случва. Ван, ме живи, здрай. Айде, за да сичаш ли 30 минути? Така, и сега, хора, сега пускам 30 минути. Така. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 30, така. Старт. Какво е? Колко си тъп. За какво ми се смежа, брат? Ти нещо интересно. Не ми се правиш, искам. Не, бе, не. Бата, маня, аз даже и стани нема да имам в тата къща. И аз. Като снимахме в 2021 в мола как се хилише. Бата, маня, всеки ме гледаш. Да, чуваше те целия мол. Не, брат, аз си мислех, че само ние сме го чули. Брат, целия мол те чу. Брат, ти значи, че вече в BG Mall само се трепа, брат. Да, бе, бата, нали? Ама той между другото много забавно ги гледаш. Да, ама ако ги снимаш, ще те пречукат и теб. В смисъл, ти не ги снимаш, брат, просто ги гледаш отдалече. Ти да не си тъп, брат, да ги снимаш. По принцип съм тъп, брат. Ти снимал ли си ги, бе, брат? Понякога, ако се трепат много. Ако се трепат много, бата, вече... В смисъл, рискуваш си живота, брат, какво да се прави? Бата, маня, ма тако ти е много безполезно. Да, в другите много яка, брат. Да, брат, тук е смисъл $1, бате. За какво ти $1, бе, брат? Той си какво ще ти помогне? Така, виждам, че си готов. Да. Окей, брат, хубавото е, че поне намерих как си намаля звука от Fortnite, брат. И сега вече ще се чуваш много по-добре. Ей! Нали, само в началото ще си малко... не чуваш.
Живи и здрави. И това е така. Па такъв стол А, да си купа. Тази синя точка на кутията пак ми дава $1. Мани, бе, тук само измама, бат. После кажи като си готов. Сега ще стоя тук 2 часа. Значи, колко пари имаш, бе? Никога, брат. Чай. Още малко ми остана. В тази клавиатура си заслужава микрофон, не мога, мишка. Не си заслужават, бе, брат. Имаш 3 каси, бе. Да, позная. Ама аз Готов. похарчих малко. Готов ли си? Да, готов съм. Ти си, брат, мога да действаш. Ти си, Добре, чест, ти си да направя тигър. деска. Бат, остават ти 4 минути. О, Дай да добавим още 5 минути. добре, аре. Защото, брат, ние какво ще показваме, брат? Ако се замислиш, брат, ние ще покажем нищо, брат. Курец. Точно, брат. Иначе, видеото за ся върви, брат. В смисъл, секундите се променят всяка секунда. Секундите се променят всяка секунда. Да, Сериозно ли? да. Брат, баща ми си мислеше, че си умно дете. Не бе, ама аз... аз не ти го казвам, брат, да ти се правя неумен с това. Аз ти го казвам, защото, нали, видеото, нали, бачка, брат. В смисъл, смея се часовника, това имам предвид. Да, и така ми го кажеш, секундата се променя всяка секунда. Добре, бе, брат, аз съм аутист, ама... Важното е, че ти ме разбираш, брат. За жалост, да. Бат, аз съм с някакъв аутистки сетъп, бата за аутисти. Моя добре. О, не знам дали искам да го виждам, брат. Моя ли? Да. Не, между другото, наистина моя е сравнително добре. Че в сравнение, аз отивам, но че в сравнение с Тайкуна сме трагедия. В принцип и това е така. Макар че сме вече 109-та вълната. Ние сме топ. Бате, имачи да направим 200 вълната, брат, ние колко сме щастливи. Бате, мани, Явор, бате, що си продаде PlayStation, бе, брат? Бали, знаеш, кой е казал? Кво? Че е започва да тренира. На, брат. Мани, ще направи някакъв Winter Arc за 2 дни, брат. Да. И ще трябва да си купи нов. Излезна ли? Да. Той сега можеше да участва и да има То даже не колаборация, той можеше да е част. Да. Той можеше да е част с канала. Точно. Но той и реши да е гей. Верно. Лош Явор. И сега ще трябва да правим. Хора, ако това видео събере 10 милиона харесвания, правим колаборация с Габи. Споко, брат, ние никога няма ги направим, затова го казвам. Ти как казваш? Не ми се яде сирене или сирене не ми се яде? Бате, я ще ни хуя тогава. Всеки ден. Ако не сте слушали песента на Алекс, чето веднага отидете да гледате. Да, тя е много слей гърл. Чували ми се гриди танца? Не. За радост, да! Аре, донеквайте ми, бе. Хора, това е последното пазарене, което ще направим. Да. Какво да си на пазаря, брат? Аз не знам какво да си купа, бе, брат. Тък му се хайпнах, че ще имам много пари, брат. И аз нищо не мога да си купа. Познато чувство.
Еми, брат, реално ако си купа нещо друго, много ще разваля сетъпа. Всеки ден мисли за мен. Защото ние го правим и за красота, нали? Да, бе. Ами, брат, аз мисля... Тъпа Как вече. има 1 милион, аз стих с 93 хиляди, бе, брат. Верно ли, бе? Да, Е, не се събра. Айде, дай първо на твоя. добре. Така, това е моят сетъп. Да, брат, ти ме съсипа. Си направо, брат. Ти си бил само по кутията, брат, убеден съм. Брат, ти ме уби много. Да, бата, и сега те гледам, брат, с всичко макснато. Да, ти направо ме съсипа. Чай, идвам сега при тебе. Хора, вие не забравяйте да гласувате в коментара. Кой сетъп е по-добър? Абе, и това не е зле по принцип. Бюрото, брат. Да, малко е гнусно наистина. Брат, ти ме убих. Ами хора, Колко струва твоето е? хора не Да, 419. Ами... Добре. Никаква идея. Йони, Да, аз не съм това гнусното бюро. я сега какво ще имаш? Ай, без си купих стени. Аз никога не съм бил с гнусно бюро. Ай, така това вече е друго. Ами, аз мисля, че твой сетъп бие. Оцени моя сетъп и аз ще оценя твоя. Еми... По принцип може да е много по-зле. Интересно. Аз на твоя давам 9 от 10, брат. И аз на твоя му давам 7. Еми, твоя бие. Защото, по принцип, брат, сетъпът ти не е зле, ама просто си използвал някакви цветове, които въобще не се връзват, брат. Как го е? Бата, ти виждал ли си цвета на това мониторите ти, бата? И изведнъж от някъде някакво червено, бата, с... Цветовете ми много добре изглеждат, само мониторите куцат. Да бе, мониторите, брат, и ето лаптоп въобще не се връзва след това тук, бата. Какъв лаптоп, бе, няма. Компютър. Компютъра мен ме кефи как се съчетал с... Мене, брат, изглежда някакво много гнусно. Сега, не знам, а по принцип цветовете, брат, не знам, на мен не ме кефи как си ги съчетал. Мен не. Това е важното, по принцип, те да си те кефите. Да. А сега по-добре ли отиди виж? С тази клавиатура. Старата беше тази черната. По принцип, да. С тази клавиатура някакси повече се връзва. Виж как рекордно. Не мога да... тебе те няма, не видим си ми, брат. Аз се рекордвам. Аз ти бия демидж ли, бе? Да. Бати яко. Хора, това беше днешното видео. Абонирайте, харесвайте, пращайте, следвайте им в Инстаграм. И мене и то лайнар тука. Бата, усещам как хората, дете го гледат това видео до края, ще си срещнат вените, брат. Просто само докато виждам какво правим, брат, е много сопско. Да. Ванчо, сме живи и здрави. И очаквайте много клипче, в което ще играем на бисквитка. На бисквит. Това е тази игра, бе, Искрене.
Барс пермиша върху... няма там. Айде! Ние хора, това беше клипа, това беше от мен, това беше от Йоан. Ласко знаете, че го няма. Не, радвайте се на живота и пращайте пари, защото няма. Чао. Да, трябва пак да ходим в Дубай. Да.